В свят, в който човекът покорява и най-отдалечените кътчета, двама приятели се изправят в битка, която единият няма как да спечели. Група хипстери се чувстват изключително неловко на автомобилно състезание, докато кой знае защо Мъро виси на светофар в полето, а един крокодил така и не успява да влезе в монтажа. Започват Volkswagen Experiments, предаване за електрически автомобили и още нещо. Каним ви на писта Аста ла Виста, правилата ще научите там. Не знам какво точно ще кара днеска саното. Обаче това бензиново бебче има под капака си повече коне, отколкото цялата армия на Чингис Хан. 530, ако трябва да съм по-конкретен. Слушай малко. Ще го изям това направо, ще го изям. Има ключ, всичко изглежда нормално. Обаче аз за първи път се качвам в електрически автомобил и е малко странно да ви кажа. Чувате ли? Че нищо не се чува. Това е странна работа. Няма... Няма. Това е. О, Саше, да не ти е свършил бензина, бе, брат? Нещо не ти чувам двигателя. Трябва да съм честен и аз не го чувам. Този трамвай ще дигне ли сто, бе, брат? Маре, много смешно, брат. Сега ще видим кой какво ще направи. Нали? 500 коне, братле. Да, добре. 500 коне. Хубаво. Какъв е този светофар сега, бе? Какво става, бе, да няма задръстване? Volkswagen.